Здравейте, уважаеми зрители! Събота, 5 следобед, вие отново сте с предаването Вяра и общество. Днес ще си говорим за световното събитие в християнския свят. Няма да подминем и едно малко известно събитие у нас, свързано с конфликта в Руската църква в София. В навечерието на Сирна неделя обаче започваме с темата за прошката. Това бяха силните думи на папа Франциск, изречени при неговото избиране. Тепърва ще следим и неговите дела. А сега се връщаме в нашата страна. Един конфликт, който във Вяра и общество следим от повече от година, от началото на 2012, като че ли е на път да намери своето разрешение. Добре дошли на Димитър Япраков, говорител на Министерството на външните работи, и на господин Атанас Славов, един от енорящите на Руската църква Свети Николай. Какво се случва тази седмица, господин Япраков? Добър вечер и на вас. На 11 март отец Филип Василцев, който е представител на Руското православно подворие в България, е напуснал страната на обяд, така както по принцип му беше предписано от органите, които се занимават с административния контрол на чужденците. Тъй като той, въпреки че има по-особен статут, свързан с неговото качество на религиозно лице, все пак е подвластен и на закона за чужденците в Република България. Да припомним само, че игумен вече архимандрит Филип Василцев беше предстоятел на Руското подворие. В България. Той пребиваваше тук, бих казал, доста време, в противоречие в разрез с изискването на закона за чужденците, с сроковете, които там са императивно заложени, и по тази причина трябваше да се вземе решение от тези административни органи, които искам да отбележа тук, че това не е външно министерство, за нас случай е консулски. Той е свързан с издадената виза първоначално при пристигането му в България, която му дава основание той да кандидатства за статут тук на продължително пребиваване със срок за 1 година. Той, странно защо, не е извършил почти никакви такива действия, които да узаконят неговия престой за този период, поради което беше в едно просрочие на разрешение му престой от 180 дни. Известно време използваше едно друго основание, тъй като той има една карта за пребиваване в Италианската република и с нея можеше да пребивава, но също в рамките на определен период, който той отново просрочи, при което вече органите на МВР, дирекция миграция, са взели мерки. Не мога да говоря, разбира се, от тяхно име, но това е информацията, с която ние разполагаме, и са го помолили да напусне страната в определен срок. Той го изпълни и доброволно е напуснал на 11 март. Нека да си припомним конфликта в Руската църква съвсем накратко, преди да продължим. Още в началото на 2012 година еноряши от Руската църква Свети Николай в София написаха протестно писмо до руския и български патриарх заради невъзможността да посещават богослуженията в храма и обидното отношение, проявено към тях от предстоятеля игумен Филип Василцев, представител на Руската патриаршия у нас. Едната служителка си подписала под това писмо и тя веднага била изгонена от храма и тя вече няма заплата към храма. Какво излиза, че всички, които не са съгласни с това, което той прави, той ги отстранява? Да, имаше даже изказване от негова страна, който не е съгласен с мен, не е руснак. Обвиненията към игумен Филип бяха, че след идването му в България през 2011 е насочил усилията си да направи храма изцяло руски. Изгонил е българските свещеници в други храмове, стопанисвани от Руската църква, премахнал е неделното училище и уволнил диригентката на хора, българка. Това бе и последната капка, която преля търпението на хората. След като енорящи се опитаха да говорят с настоятеля, вместо той като обединител, наистина като глава и баща на това голямо семейство, по някакъв начин да ги успокои, да даде отговор на техните въпроси. Това, което той направи, е, че създаде около себе си една група други еноряши, които противопостави на това множество. Настоятелят го описа като бунт на българите. И аз съм от тези българи, моите деца, които говорят повече руски, отколкото български, също са явно от тази страна. С мъжа ми, който е руснак, също спада към тези българи. На мен лично ми бяха крещяли на вратата и тук, когато се опитахме с него да говорим, че това е руски храм, че трябва да напусна, че ние имаме други храмове, нямаме място тук. Националността никога не е стояла
години наред. Никой не ме е питал рускиня ли си, българка ли си, защо говориш хубаво руски, защо говориш хубаво български. А сега тези въпроси се поставят. И това е болезнено, наистина. По случая и руската, и българската патриаршия запазиха мълчание. Това принуди еноряшите да се обърнат с протестно писмо до Българското външно министерство в началото на май 2012. Дни по-рано, при посещението на руския патриарх Кирил, български архиереи подминаха с мълчание фактът, че по нареждане на Филип Василцев, част от българските еноряши не бяха допуснати в храма, за да не би да се оплачат от поведението му пред руския патриарх. Вие като български архиерей не се ли смущавате, че част от българската енория е извън храма? Забравете тази дума енория. Защо да я забравим? Тя забранена ли е? Това не е енорийски храм, това искам да ви кажа. Това не е енория. Тук е само руско подворие, в което двамата патриарси си имат своето влияние. Нека да не е енорийски храм, но без евхаристийна общност този храм не би бил храм. Ние сме част от евхаристийната общност на този храм от повече от десетилетия. Тъкмо ние не сме допускани, както виждате, в този храм, съвсем отчетливо. За скандалното поведение на представителя на руската църква у нас бе сезирана и дирекцията по вероизповеданията. Малко след това Външно министерство връчи протестна нота на руския посланник в София. В края на октомври миналата година първи ви разказахме, че Василцев пребивава в България, но не с българска виза. Тогава разбрахме, че старата, получена с посредничеството на Светия Синод, е изтекла. Той е използвал за следващото си влизане карта на страна членка на Шенген, която му дава право да пребивава до 90 дни в рамките на 6 месеца в България. Доколкото ни е известно, този срок вече е преминал. Всичко трябва да падне на плещите на Светия Синод на Българската православна църква. В края на краищата те са хората, които ще носят отговорност за това, което става в този храм. В крайна сметка енорията на руската църква остана с силно затихнали функции, но се обогати с паравоенна казашка организация и охранители. На 18 септември 2012 година към руската църква в София бе създадена и казашка станица, филиал на Великото Донско воинство, което по същество е военизирана организация, регистрирана по законите на Руската федерация. Така видяхме конфликта в Руската църква в София, в нашия екип във Вяра и общество през изминалата близо една година. Спомням си, господин Славов, през януари 2012 по-голямата част от еноряшите се подписахте за отстраняването на игумен Филип Василцев, за предстоятеля на храма. От една седмица той вече не е в България. Означава ли, че конфликтът е разрешен? Искрено се надявам, че заминаването на настоятеля Филип е първа стъпка към разрешаването на проблема. Но проблем, който е с едногодишна давност, не може да бъде решен с едно заминаване. Става дума за целенасочени действия в рамките на тази една година за отчуждаване на една част от миряните от енорията. Става дума за планомерни действия, насочени към българските свещеници в този храм, които са там по силата на споразумение между двете патриаршии. И в крайна сметка става дума за ежедневна административна репресия. Отказ да се издават конкретни документи, отказ или забавяне изплащането на трудови възнаграждения. Прави се всичко възможно, за да бъдат подчинени българските свещеници на каузата, която са си поставили руското настоятелство на храма и по възможност да бъдат отстранени. А заедно с тях и миряните, които са с български произход. Господин Праков, няма ли опасност да бъдете обвинени, че държавата се намесва в делата на църквата, която знаем по закон е отделена от държавата? Аз съм убеден, че няма такава опасност, доколкото ние сме изпълнили нашите законови задължения, защото ние имаме като институция задължения, съгласно с изпълнението на закона за чужденците в Република България, като институцията, която издава тази виза въпросна, нещо, което може да приличим на американска зелена карта, за да е ясно за вашите зрители какъв е този документ. И имаме отношение към неговото издаване. След като ние сме издали първоначално този документ на базата на приложени други документи, които удостоверяват качеството на отец Василцев, на господин Василцев, ние сме издали съответната виза. Но той не е използвал, не само, че не е използвал, той не е приложил
и не е изпълнил задълженията, които има по закон, да кандидатства след това за вече продължително пребиваване пред дирекция миграция на МВР. Оттам насетне той е в нарушение на нашите закони. А ако сега кандидатства за виза, може ли да се върне? Той има право да кандидатства за такава виза, за изобщо българска виза. Има много видове български визи. Той може да кандидатства за такава. Няма проблем. Документите му ще бъдат приети, ще бъдат разгледани по съответния ред. Само бих искал да отбележа, че когато едно лице е извършвало вече такива нарушения на този режим, влизане, излизане и пребиваване на територията на Република България, съответно тази информация се съдържа в базите данни и има вероятност той да не получи дългосрочна виза. Може да получи краткосрочна. Но няма ограничение да кандидатства за такава виза. Но не е сигурно, че ще получи виза. Съвсем не е сигурно и резултатът му не е гарантиран в никакъв случай. Ако все пак Филип Василцев се върне като предстоятел на храма? Със сигурност неговото присъствие тук, както и на секретаря на подворието Зотик Гаевски, със сигурност не е стъпка към помирение. Очевидно конфликт, иницииран от двамата представители на Руската църква, не може да затихне, докато те са тук. Това, което обаче искам да кажа, е, че действително българските институции, това го казвам като юрист, си свършиха работата. Става дума за нарушения на българското законодателство. Не говорим просто за канонични нарушения, за нарушения на българското право. Такова нарушение се явяваше изказването на игумен Филип на един политически събор, където той в прав текст каза, че за него България и Русия не са две отделни държави, а една православно-славянска държава, за което имаше и коментар във вашето студио. Създаването на тази казашка паравоенна структура. В църковни проповеди в храма нееднократно е споменало, че правата на човека като концепция, като понятие са противни на Евангелието, че интелектуалците нямат място в църквата и че църквата не е за хора, които са се възгордяли, мислейки себе си за интелектуалци. Въобще поредица от действия, пак казвам, и на ежедневно, енорийско ниво и като административна репресия и натиск. И разбира се, един план, който очевидно е да имаме една руска църква, изцяло руска църква, като българските елементи бъдат отстранени от нея. Нещо, което мисля си влиза вече в нарушение и на чисто юрисдикционни принципи, възприяти между двете православни църкви. Тъй като присъствието на българските духовници в руския храм не е в резултат на съизволението на игумен Филип, а на споразумение между двете сестри църкви. И той си позволи на няколко пъти да постави това присъствие на български духовници към храма под въпрос. Слава Богу, Светия синод на Българската църква еднозначно показа с действията си, въпреки че запази мълчание, но показа с действията си, че не подкрепя едни такива опити за обезбългаряване на този храм с 100 годишна история в България. Може би това е така един от успешните пътища. Църквата, която е в деликатно положение, да остави държавата да се намеси. Аз тук, ако ми позволите, ще кажа нещо, искам да добавя. Ние не сме се намесили в случая по отношение на и не можем да преценим каноничност, изобщо цялата тази религиозна тематика. Ние се стремим, тъй като вие сам казахте, че църквата е отделена от държавата и ние по никакъв начин не искаме да се намесваме нито в отношенията вътре в храма, в конкретния храм, нито в отношенията между двете православни църкви. Нас ни вълнува единствено и само това да бъде изпълняван, да бъде прилаган и спазван този закон, който е важен за това да има регламентирано пребиваване не само на отец Филип Василцев, но и на следващите